Здравейте хора, днес ще направя малък пак опенинг на FIFA. Така, първо да взема това. Не е локал, то е ясно. Даден играч, мисля, че... Така, както и да е. Сто и 19 Мадисън. Маля, ако е тредабъл, брат. Какъв беше тоя пак? Човек, ако ми беше дал пак локаут. В момента хора, сърцето ми топти. Нов РМ. Чакай, то да го продам. Някакви играчи за продаване. Тя двамата. Сърцето ми топти, човек, 119. Не се шугувам наистина. Човек, първият ми 120 овър играч ever в отбора. Сокарте си заминава. Човек, не мога просто да повярвам, че ми даде 113-ка. Нека да видя къде да го сложа. Сокартис. Мога да го направя. Колко вършил направя това? 120. Човек, сърцето ми тупти много. 121. Сърцето ми топти, човек. 121 оверал играч. Влиза в отбора. Ама чакай, ще стане ли на ръма? Това на CM. Майко, отбора струва 3 милиарда. Човек, 119 оверал играч. И маркета свети, което... Сърцето ми се е разтоптяло, човек. Аз мета... Толкова, брат, сърцето много ми топти. Влизам във втория акаунт, защото мисля, че и там имам някакви неща. Така, влезнах. Не мога просто да повярвам. Какъв беше той късмет, брат. Чакай на маркета за отида. Мислих си, че един приятел там, защото и той им ползва акаунта, ми е пакнал нещо, но явно не. Founders. О, човек, не мога да повярвам, че това най-сетне се случи. Да имам някакъв хубав късмет в FIFA-та. 119 оверал играч. В момента сърцето ми топти, хора. Човек, просто какъв е шансът толкова добро нещо ми даде? Не мога да повярвам просто, че се случи.
Вау, не съм взимал тия неща. Окей, нека ги взема. Тоест е та... Откъде ще почна? Тук ще ми даде 200. Такива и... Майко, човек, не мога да повярвам просто. Сърцето ми така топти, че направо не е за говорене. Много ми топти, хора. Много. Хайпнат съм, човек. Благодаря ви EA Sports. 119 оверал играч. Влезнам още в клуба ми. От този акаунт, ако ми даде 119 пак, много добре ще ми бъде за отбора. Така. Чакай, аз кои играчи мога да продам и които, нали... Какво? Дай тия тримата, че... Untradeable е то. 119-ка. Някакво виждам, нали, че е локаут. И свикам майде GG сама. Ай, това някакъв Мартинес. Не знам. Просто... Какъв беше този късмет в FIFA-та? Та 114, това е къде използва акаунта и е пакнал. Не. Аз я пакнах. Да, сещам се, ама ми трябват милиони. 2 милиона. Това беше най-мащабното FIFA Mobile видео в YouTube каналът ми. Абе, хора, 1250 такива точки може да... И да направя за exchange от другия акаунт. Не. Тук мога. От другия акаунт за кое мога? За 1250 от 116 117. Две играчи има. Сон може... Ама... Брат? Не. Не мога да направя. Аз имам 10 милиона коинс, което всъщност означава ето това. Десет такива точки. И вече колко имам? От тук не мога да разбера, а от тук 25. Братле, сърцето ми така топти просто. Ама то може да е било на 10-та покупка, бе, хора. What? Какво? Окей, след малко се връщам. Хора, нещо стана. Смятам тук да приключа видеото. Оставете един лайк, абонирайте се за канала с камбанката и да ме вие да имате такъв късмет. Чао!